Дека јас сија да дон че гајдат. Байдав. Байдав, така. Тири човека, да нова време донесе, значи, донесе и ся... Вика, да опитали, вика, да видиш, вика, как сибира гајдат, байдав. Надува, значи, ама на гајда, значи, нема си не представа, значи, се скочи чак от стола, се скочи, такав звук имаше. И сега да ти кажа, вика, надува и ти. На тебе? На дука, ама къде мога да свирам, яка с тях, бе? Я посвирах малко, значи, викам, много хубаво гайда си ми направил. И сега взея тоя бай Михал, шурът му. Да. Он я да, ако знаеш, значи, да една клепка, два гласа му излизаше на тоя, на бай Михал. Бай Михал. Ама ти? Я посвирах, я бе, бог ми не цепка. И кво вика Байдав? Байдав вика, от тебе ще стане гай мер. Виж, бай Михал свираше така. Урок по история, да? Не, това са спомени. Спомени, да, така. Я думаю, что это очень важно.